става, бе? Абе, ти си маняк, бе, 7, без 10 в неделя сутринта, какво става тук, бе? Абе, ти акъл имаш? Аз сега се нанасям, а съседите вече събират подпис към изселят. Какво дупчи? Ама, това е, знаеш, това е отношението, типичното българско отношение към народния будител. Това е. Това, че въртиш с това канго посред нощ, не те прави народен, а квартален будител, ясно ли е? Абе, Фица, аз за тебе го правя. За тебе го правя. Нали гоня срокове на човек? Нали гоня срокове? Дядо ми Цветко. От Цветунчи, нали? Да, благодаря ти. Да, той казваше така. Рано пиле, рано го хранят. И се... Рано с рани издобива, казвам ти. Върти с това канго, пусни го към 11 часа. Ясно ли? Ще стане 6. Ако не стане 6, нали знаеш какво ще стане? Да. Чакай да Фица. Тихо се. Ама аз ще... Тихо. Не, защо? Горе има бебе. Фица, направо се задушавам без да ме души. Ей, сега на вратата, ще ходиш ти да отвориш, да се разправиш хората. Ама аз не живея тук, бе, Фица, само на блок. Ама, ела, защото те тебе те търсят. Тя комшийката вече идва веднъж. Ама тя вчера се разправяше. Айде. Фица, моля те, не може да се разправя с тя. Айде, ти казваме.